Съответно мислята беше, че повечето хора, които не се чувстват добре на мястото, в което са, просто защото отново не се вписват. Аз не искам да се напивам всяка вечер. Аз не искам за мен едни ланци те да бъдат моята гордост. Аз искам да стоя часовник за 20 000 лева. Не да нямам 20 000 лева, имам 20 000 лева. Ма не си купувам часовник. Защото не искам и другите хора да ми виждат часовника и си мислят, той има часовник за 20 000 лева. Това за мен е погрешен начин на мислене, погрешен начин да възприемане към мене. Никой не искам да ми слага тежест спрямо колко пари имам и така нататък. Но в България без съмнение, може да го отречеш, го има, този менталитет. Сега излезе пак едно мемета в Източна Европа, как хората живеят в пълна дупка, но има последният iPhone. Не случайно тия мемета съществуват, защото наистина има истина в тях. И съответно мисълта ми беше, че това не е моят менталитет. За мен това не е нормално. Аз съм възпитан да пестя. Аз съм възпитан на колите да се събера паричките, на рождението да се събера паричките и така нататък. И в края на краищата, тъй като поспестя, да си купя нещо по-голямо и да не прахосвам, да си мисля всеки един разход и така нататък. Аз го казах, че просто България отново, ние хем знаем, че имаме много ниска финансова грамотност, хем обаче всеки индивидуално си мисли, че той не е един от тях. Той не е от тия 70% с ниската финансова грамотност. Шанс да един от тях е минимална, нали, така нататък. В следващия момент обаче реално човека пак живее от заплата до заплата, пак има кола, която му струва сумата си, негови месечни заплати и така нататък, нали.